Празни рафтове. Помещение по-голямо отколкото изглежда. Светлината подтиква движение, действие, хора. Но тук няма такива. Жълтеникъв оттенък навсякъде. От светлината до сивия пот. Голям надпис гласи The End. Краят. А пред теб стар монитор с жълта неясна бележка. Изгасен, изоставен екран. Сякаш този отдел до преди минута е работел, но всички са изчезнали. Това изображение изглежда още по-празно. Голямата, някак висока маса отзад прави пространството още по-празно. Лампите са по-ярки, а подът е по-сенчест. Екрана не отразява светлина и някак се слива с фона. А жълтата бележка от преди малко вече липсва. Голям надпис гласи «Краят е близо». Тук всичко се слива и е много по-абстрактно. Геометрични шарки бледо синеят от пода. Самотна кофа и празни рафтове, шкафове и твърде много светлина. Тези лиминални изображения носят сходно, но различно усещане. Неестествена светлина, повече мрак или неясни структури, носещи празнина и липса.